става по-хубав. Здравейте, твичери! Днес ще ходим на едно много интересно място. Изобщо не е ловено на това място. Надяваме се да има гигантски штуки и костури. Нямам никаква представа какво е. За първи път ще ходя там. Но мястото е крайно непристъпно. Отсякъде е оградено с попури и няма никакви човешки следи. Та, идеята ни е да влезем с каяци. А понеже нямаме никакви каяци, говорихме с Grappler Kayaks. Те ще ни осигурят два каяка. Сега ще говорим с тях и за отстъпки, така че ще може и вие да си взимате каяци на добри цени, както е с GoPro-тата. Та, сега взимаме каяците и отиваме да проверим това място. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, муркане на басейни, риболов в океана, риболов на реки, езера, въобще риболов на трофейни риби, на малки риби, изобщо на всичко, така че ще ви бъде супер интересно, дори и на тези, които не са рибари, теглиме коли с въдици, изобщо супер много интересни неща и разнообразни, така че натиснете subscribe бутона и се абонирайте с камбанката тук долу. Сигурен съм, че ще ви бъде много интересно да станете част от семейството на Twitch Fishing. Хайде сега, действаме! След редица препятствия вече сме на вода. Доста трудно беше да влезем изобщо. Да не кажа почти невъзможно. И сега ги почваме. Много трудно беше влизането в този геохора. Едва ли ще повторя втори път тук. Там видях подгонване. Направо нещо пръска рибите. Сигурно ще отида директно там да ги пробвам. О, брутални атаки, брутални атаки, хвърчат риби. Нямам търпение да стигна до там. Там ще има бой. Само да не се отдавя. Чекам се, знам къв съм. Брутални атаки имаше хора. Тук вече съм потих. Вижте как скача. Тук е ври. Тук ги атакуват. Мисля, че намерихме мястото. Брутални атаки, хора, брутални атаки. Тази примамка е за близък бой. Ще сложа нещо, което се мята по-надалече с него. И с него ще ги пробвам. Той мята достатъчно далече и е достатъчно дълбок. Първата. Първата риба, хора. О, красота. Красотна е малинка и штука. Дайте. Хора, тук гъвжи. Това направо ме дърпа. Брутално набарал ги тук. Дето се хранят и пръскат рибите. Ето. Ох. Ето я, това ще я кипчо съм. Даже не, тая е същия калибър. Същия калибър е и тая. Втори номер. Това ще направи беля. Това, което успявам да ги ловя, е с Pointer 100. Ето какво представлява Pointer-чето. Хубав цвят. И тая е хубава риба. Тая ще я цъкна. На стотицата. И дойдох точно на активната им част, защото буквално всяко мятане е удар. Принципно това са доста непристъпни места, хора, които само с каяк може да се стигне до тях, защото от брега е мисията невъзможна. Ето тук мисля да застана и да стрелям право в папурите. И да съм по-тих. Ей, видяхте ли къде пръсна рибите? Там е нещо страшно. Е, там би трябва да удари са, хора.
всичко. Видях така да изскочи тук до мен. Ей, ето, виждате, следяваме ето тук. Вижте какъв въртел направи. Рибата е дошла до тук. Аз чудех какво ми почуква и какво ми удря. Изтървах я. Значи на къси пасове са, човек. Изведнъж изригват рибите. Хора, рибите буквално взривяват около мен, обаче явно големината на приманката ги притеснява. Сега не знам доколко са активни, ще пробвам цецето. Това е една примамка, която работи доста добре за доста агресивни риби и лети доста далеч. Може да се води супер елементарно. Е така, едвам. Може и да я подръпвате, но е плуваща и е желателно да я водите бавно. Виждате тия кръгове направо за рибките. Едам при толкова много рибки. Теста на прилепа. Лети добре. Я да видим сега дали ще играе добре. Оооо! Удар на прилепа, хора! Удари на прилепа, братлета. Яко, но не се закачи. Сега ще я пробвам пак. Пробваме тук. Оооо! Значи на воблерите не искаха, обаче на прилепа поводях. Три атаки на прилепа. Брутално е, хора, наистина много удари. Имаше удари на прилепа. Това са най-странните примамки, които някога сте виждали. Сега ще продължа да упорствам на тях. Уредил съм подаръци от Grappler Kayak. Всеки, който иска да си купи каяк, да ми пише. Има бонус, аксесуари за 100 лева. Колани, жилетки и други интересни неща, които може да си изберете на стойност 100 лева, ако ми пишете и поръчате каяк чрез мен. Това е бенефита за вас, хора. А за мен е, че се намирам по средата на езеро, пълно с щуки и ловя. Сега продължаваме. Избухват, след това спират, след това пак избухват. Аз ги търсех долу на дъното. Имах два удара, буквално един след друг. След това обаче нещо не искаха да взимат Pointer 100. Сложих прилепа на Savage Gear и имах три удара за 5 минути. Така че продължавам, няма какво да говоря, да губя времето. По-добре да гледате щуки. Човек, удари ми в това. Тук ми удари в самите водорази. И едва, даже не съм я такова, чай да е кеп. Ще я изгуба. Оп. Едвам с това, вътре в водораслите ми удари. И тя на ръбчето. Ева. На ръбчето удари штукендъра. Севич гир е екстра. Е така беше и другата. Връщаме щуклето обратно. Тук що ми последва една. Даже мисля, че още са. Дали пък на това няма да иска да удари и да се зашие хубаво. Уха, чухте ли там какво стана? Нещо брутално. Удари на фиш, обаче е малка риба. Бебенце. Първия път почукна и втория път удари. Ей го е. Обаче бебе шок.
Напиш с леката глава. Тук като за 2 метра, тая глава е перфектна. Ето така го е съдрала. Ей го бебешока. Пробах и с 16 грама глава, виждате къде го ударила първия път в главата. Сега ще ги пробвам пак на финиша, щом удрят на него. Много интересно, първия път само почукна така 2-3 пъти, иначе това което правя е оставям го да потъне надолу напълно, след което правя 2-3 оборота и го оставям пак долу, без да пипам върха изобщо. Е това движение. И го оставям да чукне пак по дъното. Оп, още един удар имах. Злобен. Тук са. Ето, тая е по-хубава. Показах ви как става, хора. Тая е по-хубава. Попреде. Ох, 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 ох. Тая е най-добрата за деня. Да, ще я кипчосваме. Хубава штучка. О, да. Та е добра риба. Та е хубава риба, хора. И още е силна. Ще я върна в кепа. Е, тука са долу. Интересно, че ги търсех отгоре на воблери, понеже видях, че дърпат отгоре. Ела бе. Е, това е хубавото на кепа. Ето как е, как е ударила на фиш 12-ка с леката глава. Брутално се е закачила. Кепа, виждате как е плаващ. Също е на марката Savage Gear, е много удобен. Явно тук съм ги набарал. Това е първата хубава риба за деня. Заслужава си да си направим снимка с нея. Този каяк си върви с... Ето, тя даже е хапнала нещо. Каяка си върви с вграден метър, само че трябва да му сложа мулач, че това не го разбирам. На 23. Но рибата е хубава, около 60 см. И корема е пълен. Ей го на пайка. Наистина много добра риба, хора. Видяхте на... точно докато ви показах проводката и се постарах малко повече. И рибата удари. Сега да я връщаме обратно. Наистина много хубава риба. Сега ще се пробвам даже си направя нещо. Не изяждайте мечтите си, хора. Сега продължаваме да ги ловим на същата система с силикона. Видяхме, че това даде резултат, точно е там. Вятъра ме издуха с каяка, докато снимах. Надявам се проводката да ви е била полезна. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и да го споделите този клип, така че да може да помогне и на други колеги. Връщам се на мястото, което бях, вътре в самите клечки гонят риби. Точно тук, където бях аз, не гонеха, но пък имах успех. Иначе там, дето гонят, пък нямам удари. Сега ще се приближам много тихичко и ще пробвам да видя с силикона дали има още риби на същата проводка, която ми кълва преди малко. Малко е на разбория и хаосче в каяка, но това не е защото съм нов, а просто защото съм си разхвърлен така с примамките, иначе това ми е втори път на каяк. Първият път може да видите клипа тук как един толстолоп ме влачи. Айде сега да видим тихичко. Да видим дали ще успеем да хванем някоя штукендърка. Интересно, че Black Savage е сравнително ефтина пръчка, пък въпреки това с силикон с 12 грама глава го усеща доста добре. Там явно просто се бяха завъртяли много риби и ако не бях снимал 20 минути тази, можеше да дръпна още 2-3 риби, но вместо това предпочетох да се снимам. Ето там, ето там. Ориентирате се по бабалите. Ориентирате се по балончетата, хора. Е, там имаше балончета. Така хванах и предишните. Штуките като гонят отдолу и правят едни риежи под водата и издават мехурчета отгоре.
по това може да се издават, като не гонят на повърхността. Имах удар, пак. Ето я, на попадането. Хайде. Оп. Хайде, вземи го. Отказа се. Ето, видяхте ли? Просто е много бебешка. Няма как да го захапя. Тая беше два пъти колкото него. Обаче три пъти го подбутна и тук я видях. Бебе шок. Съвсем бебе шок. Сега не знам коя е подред, но е най-малката, мисля, че за момента. Бебе шоняк. Фя, ама за съжаление и тая е малка. Да, направо е бейби пайкче. Съвсем бебе щуче. Каквото и да правя, каквото и да слагам, тя даже се откачи. Няма нужда даже и да я вада. Мамай не е риба за качка. Малка. За секунда си помислих, че е риба. Са се вкупчили в такова прат някакви фигури, ама... Това, което показа сонара, е, че в тази част водата е 14 градуса и нямаше никаква рибка. Ама една. А вътре в папура е 16 градуса, с 2 градуса по-топло, отколкото в откритите води. Буквално във водорасите в папура и гъмжеше от риби. Штуките буквално атакуват вътре в папурите. Ако се приближил достатъчно близо до тях, изплашвам малките рибки, които са излезнали пред папура да се хранят, и те влизат вътре и щуките долу. Само се чува бау, бум, бау. Буквално риби скачаха и до каяка, но рибите са вътре в папура. На откритото няма нищо. Лятото може и да е имало, но сега няма. Сега отивам да проверя още едно място и след това си тръгваме. Пишете долу в коментарите, искате ли да продължа да ловя от каяки, интересно ли ви беше риболова с каяки или да си продължа от брега. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да щупите с край бутона, хора, ударете по един лайк и го споделете с приятели, нещо изпляска. С вълкачулката да чувам по-добре, защото е много важно да видите къде са активните риби. Та, не забравяйте да се абонирате и да споделите това видео, ако ви е харесало, разбира се. Оооо, е там подгони. Почваме ги. Фиша е най-успешен, защото ми позволява хора директно да мятам във водораслите. Без да закачам. Та ще ме повлачи малко. Силничка. Едвам чукна. А така идва. Идва и в кепа, не бягай около късмета си, рибочек. Бре. И откъде извади сили това щукле? Е, тая малко по-живичка. Да, тая към 700 грама риба, затова извади толкова пауър. Тая риба. Към 700 грама. Обаче виждате тук за какво става въпрос. Рибата е ядена. Ядена е от нещо по-едро. Виждате големолочката.
Ето я, хубава рибочка. 700 грама и разцепих мостичката. Аз ще я връщаме. И обратно, красавица. Айде, че ще ме забие. Не изяждайте мечтите си. Общо взето, разбора на деня, хора, е следния. Хванах две писалчета по 100-200 грама на Salmo Slider. На клатушка хванах една или две риби. Едната такава по-хубава 700 грама. И героите на деня са Pointer 100. На него извадих 4-5 риби. Имах доста добри почуквания. Но най-много риби имах на фиш. И най-голямата съответно излезе на фиш. На фиш 12 с най-леката глава, мисля, че беше 6 грама. 6 грама глава на 12 см тяло, за 1-2 метра просто направо е убиец. Това бяха печелившите примамки за деня. Мисля да приключвам и този път се разминахме с трофейче, но все пак имахме една-две хубави риби и си направихме кеф. Общо около 10 рибки хванах и още толкова удари поне. Особено тия малките дете скачаха до лодката, дето следваха фиша, бяха много яки. Но се отказвам за духа. Иначе имаше зрелищни гонения, ще се пробвам да зломирам. Надявам се нещо да може да видите и вие все пак от цялото това нещо. И така, тук изглежда много добре, може би ще метна един-два пъти.